Преди малко си говорихме с теб за това как тази емоционална зрялост идва с преживяването. Тоест, ти не можеш да станеш емоционално зрял, ако ти нямаш преживяване. Всичкото това, което ние го преживяваме, го преживява и другия. Даже бих казала, че няма такъв, който да е като растение в саксия. Няма как. Ние се раждаме и започваме да влизаме в тези взаимоотношения. Дали първо с майка си, дали после с семейството си въобще, дали липсата на тези хора. Нали? Ето го още първото нещо. Събираме се и първото нещо, което особено в групата, майка-дъщеря. И това го забелязах много сериозно. Сядаме и в момента, в който един съобщи, че е расъл без майка, обаче сега тук идва другото отдолу. Нали, той изоставен ли е от майка си? Тя починала ли е по време на раждане? Други неща ли има? Виж сега знанието за това колко много всъщност променя цялата ситуация. Тоест, ако ти не знаеш какво се е случило, няма преживяване, няма травма. И после вече, когато си в група, ти разбираш, че всички хора, нали, които са в настоящия момент, са преживяли подобно нещо, а пък други, не знаейки, т.е. представи си в една група има хора, които знаят как са били изоставени, примерно да кажем от майките си, а други не знаят подобно нещо. Те не могат да го разберат. Мъчат се да разберат нещо. Усещат. Имат една памет, която е несъзнавана. Нали, защото това също е много съществено за човека. Той има такава. Тази интуиция за това, че нещо не е наред, това, че нещо не се случва правилно, то е вътрешния усет, то е дар, който ние имаме като хора. Даже колкото повече го затрупваме с това да не искаме да се справяме с травмите си, толкова повече ние загробяваме. И в един момент става направо невъзможно ти да се разсъблечеш в една група и да кажеш, аджаба, какъв ти е проблема?